112, слушам ви. Добър ден. Искам да сигнализирам за едно извършено престъпление. Кое е населено място? Област Сливен, става въпрос за село Желю, Войвода. Ама вие не сте там. Не съм там, мои колеги са там на място. Имаме достатъчно видеоматериал за това нещо, което се е случило там. Имаме доказателства, Кога се е просто аз случило сигнализирам. Да. Записвате ли? Днес Кога се е случило? Днес се е случило това нещо от около 10:30 до към 13 часа. От 10 сутринта. 10:30 да кажем, до около 13 часа е цялото събитие, като в момента продължават. В смисъл има достатъчно доказателства, ако изпратите. Какво се е случило? Така де, ще ви кажа. Ако изпратите екип, те ще може да видят местопрестъплението. В този интервал, защото са минали 2 часа след събитието. Ами аз няма как да знам дали някой се е обаждал, понеже казуса е с обществено значение. Така че ако искате да ви подам сигнала и да видим вече полицаите, може и да са го получавали под някаква форма. От Велинград за това. Точно така. Точно така. От Велинград ви се обаждам. Така, от ОДБХ Сливен, без да имат заповед, днес са убили 120 овце на един човек в село Желю, Войвода. И понеже хората са там на място, ми сигнализират по телефона, затова аз ви се обаждам. 120 овце? Да. На кого? Кънчо Петков, ако не се лъжа, се казва собственика, от село Желю, Войвода. Няма заповед в момента. Ние разгледахме сайта на ОДБХ Сливен, разгледахме и сайта на БАБХ. Няма издадена заповед за убийството на тези животни. ОБДХ или ОДБХ. ОДБХ Сливен. Това е областна дирекция за безопасност на храните Сливен. Няма пусната. Не съм видял в интернет. Ние поддържаме контакт с хора там на място. Просто те в момента са заети с друго, пазят масовия гроб, защото той все още не е затворен. Така, това е второто престъпление. Масов гроб е изкопан в землището на село Бозаджии, така се казва. Точно зад гробищния парк на селото е изкопан незаконен масов гроб, дълбок трап, в който са изхвърлени животните. Интересното е, че са убити около 120 животни. Всъщност по документи са 120, но в гроба има само 50, другите липсват. Там земята не е изследвана, имаме информация от кметството на въпросното населено място в село Бозаджии. Земята не е изследвана, това е незаконно. Вижте, слушам ви много внимателно. Да. Трябва да се подадете жалба за тия неща. Аз подавам сигнал на 112. Да, подавате сигнала. То най-вероятно е имало и екип, нали? Не, няма екип. Аз затова ви подавам сигнал, да направите екип, за да се установи броя на животните. 112 подавате сигнал, да си пишете жалба писмена. Госпожо, жалбата ще я направиме. Моля да ми приемете сигнала. Да. Моля да ми приемете сигнала и да изпратите екип, който да установи наличните животни в масовия гроб, който е незаконен. Казвам се Йордан Мицикулев. Спелувам, нали, ще от малко по-трудна фамилията. Мицикулев. Мицикулев. Да, от Велинград съм. Това ми е телефона за връзка. Добре, значи животните са били в Желю, Войвода, убити, умъртвени, т.е. и закопани в село Бозаджии. Да, сигнализирам ви аз, защото... Точно така, сигнализирам ви аз като разследващ журналист, понеже водя разследване по случая и затова информацията първо е пристигнала при мен, затова ви сигнализирам аз. Просто молбата ми е да бъде изпратен екип там. Кой ви е подава? Информацията ми я подават от първо лице, аз мога да имам достатъчно видеоматериали с убиването, с транспортирането, 2 превозни средства са били, едно малко камионче тип самосвал и един голям камион за инертни материали, ако не се лъжа. Мога да ви кажа и
Номерата, но мисля, че това ако се... Да, Всичко това вече ще го кажете като да, като пуснем жалбата. В случая важното е да иде там на място екип на МВР, за да установи колко броя животни има във въпросната незаконен масов гроб. Защото там земята не е изследвана, това имаме информация от кметството на Бузаджии. Какво значи не е изследвано? Не е изследвано дали може да бъде масов гроб, защото отдолу, ако има подпочвени води и се затрупат едни животни, това може да създаде екокатастрофа. Да. Просто да иде екип там на място, да установят точния брой на животните. Сигнала трябва да е за Бузаджии. Точно, значи животните са убити в Желю войвода и в последствие са транспортирани до... Всичко днес е станало. Днес е станало, като все още гроба е отворен, има хора там на място и може да бъде установен точния брой животни, за които говорим. Добре, сигнала ви е приятел. Много благодаря. Всичко добро, лек ден. Приятели, в момента подадохме един сигнал за извършено престъпление. Престъплението е много тежко. Тепърва предстои да видим и да разбереме дали въпросните животни, които са погребани, са били болни. И се надявам, там имаме хора, които са на място, надявам се да получим информация положителна, че екип на МВР е отишъл да провери местопрестъплението, защото се оказва, че и вие сами ще видите на видеоматериалите въобще не се наблюдава такъв брой животни. По-скоро това, което се вижда е нещо от сорта на 50-60 животни, а другите просто отсъстват. Благодаря ви. Развитието по случая, че извикаха падрома и в момента заравят дупката с овцете. Ето, извикаха и полиция. И така, сега ще изчакаме да заровят овцете и тръгваме. Ето ги избити животни. Овцете. Заминават към Кирмен, не знам. Там ги зареят, Бузаджи. Казваме колко овце са изсипали на 120, дали? в трапа, а този господин с онзи автомобил каза, че нямаме право да снимаме. Камиона се тръгна, не знам това дали ви приличат на 120 овце. Ето ги. Труповете на овцете са това. Сега отиваме и до господина, който ни забранява да снимаме, за да видим защо нямаме право да снимаме. Понеже това си е в края на село Бузаджи, гробището. И не знам. Данчо, ела да минем от тук обаче. Да. Това е. Ето го трапа и от тази страна. Ето господин, който ни дава да снимаме, да видим неговата регистрация. Така.